Добър вечер. Вие сте с прогнозата с времето по Българската национална телевизия. През нощта ще продължи да духа умерен в източната половина от страната силен южен вятър. Облачността ще е предимно значителна, но дъжд ще превали само на места в Южна България. Утре през страната ще преминава студен атмосферен фронт. Ще бъде облачно и с валежи от дъжд. Максималните температури ще са в широки граници. От 10-12 градуса в западната половина от страната до 18-20 градуса на изток. Вятърът в по-голямата част от страната ще се ориентира от запад-северо-запад, най-късно в източна България, където през целия ден ще остане от юг умерен до силен. Над планините облачността ще е по-често значителна и на много места ще превалява сняг под 1500 метра дъжд. Ще духа умерен и силен югозападен вятър. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа облачността ще е разкъсана на места с сутрешни мъгли. Облачно с валежи предимно от дъжд ще бъде в Южна Европа, ще вали и на Балканите, в северозападните райони сняг, а в централните и южните дъжд. В източната половина от полуострова ще продължи да духа силен южен вятър. У нас през следващите дни температурите ще се понижават и в четвъртък максималните ще са между 3 и 8 градуса. Ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд в планините над 1500 метра от сняг. Във вторник в отделни райони в Южна България валежите ще са значителни по количество, а в сряда ще са по-слаби и на по-малко места. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!